Колева. Брада. Той се казвал Никола. Всеки ден влизал в морето заедно с другите рибари. Много знаел Никола за мъжките обитатели и споделял знанието си с по-младите рибари. Една ранна утрин всички са качили в Димия, която била голяма и здрава. Влезли те навътре в морето и загрижени за улова, не забелязали как небето притъмняло. Появили се тъмни сиви облаци, извила се страшна буря. Нещо изтрещяло силно и на дъното на лодката се появила голяма дупка. Лодката започнала да се пълни с вода. Всички много се изплашили. Погледите били отправени с надежда към беловласия Никола. Той коленичил, вдигнал ръце към небето и извикал: Господи, вземи моя живот, но спаси тях, младите. Още не довършил молитвата си, една голяма риба тупнала в лодката. Никола е грабнал и бързо запушил с нея отвора. Водата спяла да пълни лодката, морето отихнало и всички тръгнали към брега. Там ги чакали разтревожени близките им. Те прегръщали и благославили Никола. От тогава на този ден, 6 декември, всички почитат името на свети Никола. Някъде в небето синьо, над морето ни любимо, старец горд и беловлас дигнат родния Бургас. Бъдят млади, бъдят стари, бъдят лодки рибари и в най-страшната тъма пак ги връща у дома. Та през лято, та през зима, риба в мрежите да има, много слънце, смях и песни, много празници чудесни. Той с корабите плава, страшни бури ги спасява и с невидима ръка ги извежда на брега. Зима бяло, лято знойно, всички ние спим спокойно. Знаем, той е все над нас, пазим родния Бургас. И на всеки бургазлия праща той благословия. Не случайно този град се нарича град Бургас. Разбира се, вие също ще получите купа за награда. Меденки за всички ще има отново. Приятели, нека да се готвят потребителите от защитено жилище за лица с психични разстройства с управител Йоанна Николова.